Добър вечер! Хладно за началото на лятото ще бъде и утре. Виждате, дневните температури няма да превишават 24-25 градуса, а в София ще е 2-19. Отново ще превалява по-интензивно в Източна България, където ще има и гръмотевици. В източните райони ще бъде и ветровито, особено по Черноморското крайбрежие. Там отново се очакват превалявания, придружени от гръмотевици. Температурата на морската вода днес беше 24-25 градуса, но заради вълнението от 3-4 бала и усилващия се вятър, утре тя ще се понижи. Днес около обяд на Мусала прехвърча слаб сняг. Утре по високите части на планините вятърът ще е силен от север. Денят ще е облачен с дъжд и гръмотевици. Атмосферното налягане ще остане по-ниско от средното за месеца. Още от сутринта над северозападните и на места в североизточните райони от Балканите започна да вали. Утре времето на полуострова ще е облачно и вече навсякъде хладно за сезона. На много места ще превалява дъжд, по-интензивен и с гръмотевици в източните райони. Под влияние на антициклон на Западна Европа времето днес беше слънчево, а температурите започнаха бавно да се повишават. Макар че и в Централна Европа дъждовете почти навсякъде спряха, температурите останаха доста ниски, до към 20-23 градуса. По-хладно от обичайното ще бъде и утре там. Облачно с превалявания ще е над северните райони. Над останалата, по-голяма част от континента ще е слънчево. Сняг в началото на лятото изненада жителите на Южен Тирол в Австрия. Температурите там паднаха, а в долината Цилертал е измерена дебелина на снежната покривка 40 см. Нетипичното време обаче се хареса на туристите и посещенията в района се увеличиха. У нас остава хладно и в четвъртък и петък, но ще превали само на отделни места в планинските и източните райони. В събота до обяд ще има слънце, но в следобедните часове ще се развива купесто дъждовна облачност и на места отново ще превали и прегърми. Такава е прогнозата за времето. От мен приятна вечер!